Чул съм много добре, хора ми прие много добре тук в ССК. Едно място, което познавам добре. Тази марка е много голям в България и се надявам да мога да помогна да развива децата. 17 години съм в България, познавам много добре нещата в футбол в България. Това ми дава предимство да може да помогна и да развива децата. Се надявам да мога да съм много полезен тук в ССК и заедно с тия деца да може да развива нагоре. Да, и скоро бях треньор в Черноморец Балчик и получи шанс да дойде в ССК, който виждам за мен е голяма крачка и предизвикателство, който е огромно. Преди това бях в Банско, който не беше толкова лесно. И сега тук си надява да мога да извърша работа, който поред мен няма да е по-лесна, доколко беше в Б-група Черноморец Балчик. Моята идея е дошъл в ССК, да може да показва моята работа и да развива заедно с децата. Скоро ще дойде мой помощен треньор, който беше с мен в Балчики. Един изключителен човек, който е работил много, играл 10 години високо ниво в Бразилия. След това учил как да приготвя футболист. Така че ние направи добре причина в Балчики, точно заради това. Мисля, че когато ти си бира физически тренировка с техническа тренировка и психологическа тренировка, която е много важна, ние си братия три компоненти, които направи голяма разлика втори полусезон в Балчик, да заедно с нас да помогна как в Черноморец Балчик и тук да извърши наша работа.